Добър вечер. Откриваме новия сезон в напрегната обстановка на протести и очакване на сложна есен с позициите на ГЕРБ и БСП. Но ми се ще в началото да си припомним подигото на Вазов и думите на Бойчо Огнянов. България заслужава да се потрудим за нея. Това е още от деня. Ето с кого започваме. Войната между институциите и недоволството на протестиращите. Разговор с Георги Свиленски от БСП. Управляващи на прицел. Какъв е отговорът на властта? Гост в студиото. Тома Биков от ГЕРБ. Добър вечер на Георги Свиленски. Добър вечер. Над два месеца протести, господин Свиленски. Видяхме в парламента напрежението, видяхме нежеланието на ГЕРБ да изслушат президента от трибуната на парламента, видяхме, че не се регистрирахте на следващия ден в парламента. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева заяви вчера, че президентът Румен Радев опитва да участва в метежи. Питам се, вие смятате ли, че за да има политическо решение тази криза, трябва да се стигне до заравяне на томахавките между премиер и президент, например? Или обратното? Първо смятам, че това, което се случва по улиците на България, не са метежи. И не мога да бъда съгласен с председателя на Народното събрание да определя тези мирно протестиращи български граждани, искайки едно единствено нещо. В държавата, която живеят, в държавата, която работят, в държавата, която отглеждат собственици деца, да няма мафия, да няма корупция, мафията да не е в управлението, и тези хора да ги наричаш метежници е най-малкото недопустимо от председателя на Народното събрание. Така че няма как да се съглася с тези нейни констатации. А за какво става въпрос? За какво заравяне на томахавки? Когато президента говори неща, които са истина, неща, които ги споделят българските граждани, какво да се отрече от истината? Да се отрече от това, че в България мафията има управление, да се отрече от това, че в България има корупция и да се съберат с Борисов и да управляват заедно. Не, хората искат едно единствено нещо, две неща. Оставката на Борисов и оставката на Иван Гешев. Тези неща, след като бъдат получени, след като се видят, оттам нататък може да се говори за всякакво друго развитие на политическата ситуация. Сега провокирате ме да ви задам аз два въпроса обаче на базата на това, което казахте. Първо, смятате ли, че всички, които протестират, припознават като свой говорител Румен Радев? И второ, вие като партия, която издигнахте Румен Радев за президент, нямате ли абсолютно никакви забележки или отклонения от това, което той казва и прави? Вижте, разбира се, че не всички, които протестират, се олицетворяват с Румен Радев. Както не всички, които протестират, се олицетворяват с БСП или с която и да е политическа партия. Да, Борисов направи едно нечувано нещо. Обедини всички срещу себе си. И леви, и десни, и хора, които харесват президента, и хора, които не харесват президента. На площада е цяла България. На площада са нашите деца, нашите родители. Няма как това нещо да бъде незабелязано. И БСП подкрепя тези протести, и БСП участва в тези протести, но тя е една част от всичкото това, което се случва. Затова казваме, че единственото решение на въпроса е подаване на оставка. Да, ние имаме забележки и към управлението, но вече този парламент е изчерпан. Те не могат да се поправят. Те 10 години управляват България. Искате избори веднага, възможно най-скоро. Искаме оставката на Борисов. В същото време искате задължително, и това е единственото, заради което ще присъствате в парламента, ако не съм права, ме поправете, машинното гласуване. Точно така. И промените в изборния кодекс, за които говорим. Ако сега има предсрочен вод, не може да има машинно гласуване, нали знаете? Вижте, за машинно гласуване говориме от 4 години. Така законодателят го е заложил. Законът е написан. И сега пише, че трябва да има машинно гласуване. И този, който нарушава закона, как се нарича? Закононарушител, нали така? Да не казвам другата дума, която е, която знаете, е по-лоша. Знаете, официалната позиция си отговаря за това. Само, че закона го нарушава Министерски съвет
с министър-председателят, защото там е записано във всяка секция на следващите избори машина. Какво направиха те до сега 4 години? Направиха това, че ви казва Централната избирателна комисия отговаря за машините. И за това председателя на Централната комисия подаде оставка, защото е несъгласна с тяхното поведение. Защото не може Централната избирателна комисия да отговаря за 20 или 30 хиляди машини, за 100 милиона изхарчени. Трябва да носи отговорност управлението на държавата. Ясно е записано какво трябва това, да се случи. Аз разбирам това, което казвате. Обаче, вие казвате, че машинният вод ще гарантира честността на изборите. Точно така. Ако няма машинен вод, те няма ли да са честни? Защото ако сега има избори, няма да има машини. Вижте, ако няма машинен вод, рискуваме да се възпроизведе същото мнозинство, с същите по същия начин избрани народни представители. Аз слушах днес как се обяснява, че трябва 4 месеца за да се внесат. После не знам какво трябва да се случи, чисто процедурно, и чак тогава да може да се гласува с машина. Ама вижте, винаги могат да се оправдават. Тези хора протестират вече 2 месеца. След това ще предстои 2 месеца до евентуални предсрочни избори. Ето ги 4 месеца как бяха загубени. Да не говоря за 4 години. Не трябва да подават оставка и да се махат. Машинно гласуване ще има, въпреки тежките къси срокове, които предстоят, и те могат да бъдат направени. Както бяха направени, между другото, и на предишните избори. Въпросът е, че те, ГЕРБ и патриотите, не искат машинно гласуване. Те искат някакво смесено гласуване, където да има хем хартия, хем машина, за да може пък през нощта, в тези 48 часа, някой нещо да направи. Защото ги е страх, че при едни честни избори с машинно гласуване, те няма да бъдат първа политическа сила. Чакайте, кажете ми нещо. Толкова ли е лесно да се манипулират избори без машини? Вижте, 600 000 бюлетини има невалидни на последните избори. 600 000 български гласа са отишли някъде. Това е, може би, парламентарна група, половината на ГЕРБ парламентарна група, все едно няма в парламента. Заради невалидни бюлетини. Това решава машината. Ако имаме служебен кабинет, но нямаме машини, това вариант ли е? Не, вижте, машинно гласуване трябва да има. Ние сме за неотменимо въвеждане. Без значение дали... Аз просто питам за сроковете, без значение, защото от една страна... Няма проблем. Няма проблеми с сроковете. Важното е да стане ясно, че машините ще ги има. Министерски съвет сега или служебния кабинет да обявяват обществената поръчка. Защо не са обявили поръчката вече толкова време? Защото само, не искат. Само ми кажете какво значи няма проблеми с сроковете. Тоест да изчакате няма проблем. Вижте, на последните избори, когато бяха, точно в рамките на тези 2 месеца бяха наети машини тогава и бяха доставени машини и бяха лицензирани, въпреки голямата съпротива отново. Ние сме обаче сега за закупуване собствени машини на България, която да ги използва в поредица от избори и не даване на стотици милиони за нещо под нас. Това за колко време може да стане по вашите прогнози? Ами, ако се прави нещо, може да стане много, тъй като сроковете за въвеждане и закупуване на машини за машинно гласуване са съкратени в сравнение с сроковете на другите обществени поръчки. 4 месеца прочетох, не знам дали е вярно. Ами сега това специалистите ще кажат. Ма нещото пак ще опреме до редовните избори до срока. Не, вижте, тук не става въпрос кога ще се проведат избори. Искате незабавно оставка ние чакаме да разберем кога според вас могат да се проведат. Трябва Борисов да подаде оставка, да се насрочат следващите извънредни парламентарни избори. А той да управлява в оставка? Не, той не може да управлява в оставка. Той трябва да се маха. Конституцията е написала служебен кабинет. Искате избори с машини. Точно без машини така. Не ги искате. Те не могат да станат преди 4 месеца, ако следваме тази процедура. Ако вие знаете нещо друго, ми кажете, аз не знам. Не съм запознат. Ако чакаме другата процедура, която е другата възможност, е до март месец или до април да си караме с Борисов. И тези хора да стоят по улицата още 6 месеца. Въпрос е дали няма да си карате по същото? Няма. Няма никакъв проблем. Борисов да подаде оставка час по-скоро. ЦИК, час по-скоро, или Министерски съвет, както би трябвало да обявят обществената поръчка, защото те трябва да бъдат тези, които да обявят, и да си отиват. Това трябва да си отиват. Следващият служебен кабинет ще проведе изборите с машина във всяка секция, както е записано в изборния кодекс. Без абсолютно никакви притеснения. Не ми стана ясно като срокове, как го виждате, защото ние, когато говорим за събраните гласове, за процедурата за обсъждане на нова конституция, броим 2-5, смятаме и така. Вижте, виждаме, там дали са опират... разписани в тука конституцията срокове. Тук сроковете зависят от този, който трябва да го направи. 2 месеца са напълно достатъчни да се проведе обществената поръчка, стига да се появят кандидати
и да се закупят машините. Те не са готови, ще ги работят. Затова ви питам докъде опираме. Понеже давате това предложение и смятам колко е различно от това, което се очаква да се случи по принцип. Кажете ми, няма разлика. Няма разлика, кажете. Какво ще бъде вашето поведение от тук нататък в пленарната зала? Не се регистрирахте на първото заседание, не тържественото, говоря за следващия ден. Ще се регистрирате ли от тук нататък за нещо различно от изборния закон? Точно така, няма да се регистрираме от тук нататък до края на този парламент, вероятно. Тъй като този парламент е изчерпан, този парламент не може да произведе нищо полезно за българските граждани, свидетелство, ако щете и програмата за следващата седмица, ще на 10-ти, когато е големият протест, няма да присъстваме въобще в пленарна зала, ще бъдем сред хората на площада, ще протестираме заедно с тях, както го правим 62 дни и ще чакаме деня, в който ще се обсъжда машинното гласуване, за да въведеме машинното гласуване в реални законови текстове. Това ли е причината да не излизате от парламента по принцип? Това е причината. Това е друга причина. Няма. Излеземе ли от парламента сега за постоянно, те ще си правят каквото си искат, ще си приемат каквито си искат текстове и ще направят така, че може би ще отменят и машините въобще. Ще остават отново само хартиеното гласуване, за да могат да се възпроизведат отново в следващото Народно събрание. Това не е много оптимистично, което казвате, от гледна точка и на миналото. Ами не е оптимистично. Не това, става въпрос за последните избори, за всички, в които сте участвали и вие. Мисълта ми беше, извън изборите, има ли друга тема, която ще ви заинтригува? Например, останаха за гласуване много проектозакони, с които вие сте били съгласни. Като речем, 10-годишната давност на дълговете, която не, вижте, чакат. Има много закони, които нищо хората... няма да правите. Има друго. Много закони, които хората чакат. Не. Да. Единственото, което хората чакат в момента, е оставката на Борисов, предсрочни избори и машинно гласуване. Това чакат хората. Всичко друго ще го прави следващ легитимен парламент. Този парламент има 7-8% подкрепа. Какви закони да приема? Тия закони, нали, после някой трябва да ги изпълнява. Вие ще изпълнявате ли закон, който е прият от Народно събрание с 8% рейтинг? Не, обаче, ако вие сте гласували на първо четене един закон, така? Се чуди дали не трябва да гласувате и на второ четене за същия закон, не, и да се приключи. Пак казвам, този парламент е приключил за нас. Това се приключило. Протестите обаче продължават. Правителството каза не подаваме оставка. Иван Гешев, главният прокурор, също каза, че няма да я подаде. Имате ли прогноза как ще се случи това, което искате при това положение? Ами ако трябва да ви дам лична моя прогноза, е, че тези хора по улиците ще стават все повече, тъй като есента и зимата наближава, кризата ще стане още по-голяма. Не дай си Боже тези искания да станат и социални, и икономически, защото тогава вече няма да има сила, която да може да спре протестиращите, даже и палките и щитовете на полицията. Защото правителството изкара полицията, редови полицаи, да се бият с редови граждани, български граждани. 140 задържани български граждани, 80 ранени полицаи. От 140 задържани, само двама са под гаранция, всички други невинни. Кой носи отговорност за задържането на тези невинни хора? Кой ще даде отговорност, кой вкара провокаторите в протеста? Защо не са задържани провокаторите, а са задържани невинни граждани, които съда след това ги пусна? Ето на тези въпроси Борисов трябва да даде отговор. Но него го е страх да дойде в българския парламент. Той не ще да влезе в новата сграда. 10 пъти вече го каниме. Не иска да дойде. За каква държава говорим, в която министър-председателят отказва да дойде в Народното събрание? За какви закони ме питате и вие ще приемате на второ четене? Минали той трябва да ги изпълнява? Как ще ги изпълнява, като него го е страх да дойде в Народното събрание? Сега, обаче понеже 127 гласа все пак бяха събрани. Се питам... С две концесии. До 160. Представете ли си колко ще бъде разграбена държавата? Докато съберат 160. Ама да няма и друг такъв разговор, се чудя след изборите в БСП, да речем някои от хората, от депутатите в пленарната зала, които са вече с друг председател или пък не са доволни от това, че Корнелия Нинова е преизбрана. Как да кажа, и те да проведат един такъв разговор и да променят решението си относно това. Не, мога това. Да ви гарантирам, че от парламентарната група на БСП никой няма да се подпише за свикване на Велико Народно събрание или за промяна на Конституцията. А ние имаме ли нужда от нова Конституция? При какъвто и да е резултат от вътрешния избор в партията. Теоретично, имаме ли нужда от нова Конституция? Не, от нова Конституция нямаме нужда. Румен Радев има проект за нова Конституция, каза. Вижте, Румен Радев е
друга институция, има право на мнение. Ами преди малко, като ви питах, има ли нещо, от което се разграничавате, не се сетихте за Конституцията? Аз не съм видял Конституцията на Румен Радев, нито проекта на Румен Радев. Ма, защото я предлага и се чудих дали... Пак казвам, аз мога да говоря от името на БСП и от името на парламентарната група на БСП. БСП и парламентарната група на БСП не подкрепяме искането за нова Конституция. Ние 30 години браняме тази Конституция от всякакви посегателства. Няма да допуснем на 30-та година каквито и да е посегателство върху нея или подмяната й. Да, може да има някакви нужда от някакви козметични промени, но те могат да бъдат направени по процедурата, разписана в Конституцията, от всяко едно обикновено народно събрание. Последен въпрос, защото времето ни притиска. ДПС поискаха оставката на кабинета, но поискаха и оставката на президента, ги чух. Обаче предлагат експертно правителство да се направи и там да имате вие вицепремиер. Защото казаха от първата партия премиер, от втората вицепремиер. Това ДПС го предлагат от две години. Дали ви харесва сега? Не, разбира се, нас тази оферта за участие в управлението беше направена още от конструирането на 44-то Народно събрание. Знаете, с предложението председателя на партията да стане председател на Народното събрание. Не, ние не участваме в такива управления. Разбрах ви. Така че ДПС могат да имат такива желания, такива мечти, но с участието на БСП няма как да се случи. Благодаря ви много за това участие. Останаха въпроси, но ще имаме възможност да ги зададем в следващите дни. Останете с нас след прекъсването. Добър вечер на Тома Биков от ГЕРБ. Добър вечер. Добре дошли. Протестите продължават. Господин Биков, не спряха след рукавите на министри. Не секнаха след като събрахте със зор, трябва да признаем, 127 депутати, за да стартирате дебатите по новата конституция. Освен протестиращите, и БСП, и ДПС искат оставката на кабинета. Питам се какво трябва да се случи, за да си я подаде. Ами да дойдат редовните избори след 6 месеца и един месец преди тях правителството така или иначе излиза в оставка. Ако дебата е за това дали тези 6 месеца са толкова важни, а те са изключително важни, то нашата позиция е, че в тези 6 месеца, когато ще трябва да посрещнем и икономическите предизвикателства, които идват към страната, България няма да има парламент, който да приеме нито една икономическа, нито една социална мярка. Аз разбирам и исканията на протестиращите в някакъв смисъл, и емоцията на площада, но в крайна сметка, за разлика и от БСП и от ДПС, ние носим отговорност, и то и колективна, и персонална. И за нас това решение е много по-трудно. Това означава да хвърлим страната в хаос. Защото това означава. А мислите ли, че в протестната обстановка, в която се намираме, имате така ресурса и кондицията да вземете тези важни решения и да ги осъществите, за които говорите през следващите месеци, важните за България? Че имаме и ресурса, и подготовката да ги вземем. Ние ги взимаме и в момента. Ние ги взимахме и по време на здравната криза с коронавируса. След това бяха приети законодателни мерки за компенсация на пострадалите, предстоят да бъдат приемани още такива. Всичко това става в парламент. И започнаха протестите. Започнаха протестите, те промениха дневния ред, за добро или лошо. Факт е, това е политически факт, че дневния ред на България в момента е съвсем различен от този, който беше преди протестите. И сега, вероятно, ще имаме по-малко енергия се справяме с икономическата криза. Но не само ние, всички политически сили. За съжаление, това според мен ще продължи и след изборите. Аз не смятам, че в сегашния случай парламентарните избори ще бъдат ключа към решаването на политическата криза. Нещо повече, аз смятам, че след парламентарните избори... Сега ще направим една корекция на микрофона ви, да, за да ви чуват по-добре нашите зрители. Имаше един дедлайн, така да го кажем, един срок, който беше поставен. Не от премиера, но мисля, че Томислав Дончев слуша, който казваше, ако не се съберат 120 подписа за стартиране на дебати по Конституцията, редно е, може би, наистина се мисли за оставка. Имаше един срок за тези 160, които трябва да бъдат събрани, за които нямате никакви уверения, че ще ги имате, естествено. След няколко месеца, когато тази процедура започне, между 2 и 5 месеца продължава тя. Тя горе-долу обаче съвпада с срока, който вие казвате, до изборите, ако го смятаме. Въпрос е, първата бариера беше преодоляна. Нека застане малко на нея. Как успяхте да убедите господин Марешки отново да промени мнението си и да гласува за? С какви аргументи? Трудно ли беше? Вие сигурно сте били в парламента тогава. Аз бях в парламента, не съм бил в преговорите, така че нямам преки наблюдения за как е вървял разговора.
Вижте, всяка партия си преценява с какво да подкрепи. Ние и с Обединените патриоти имахме сериозни различия, отстъпихме по определени теми. Това, което ние изведохме и в преговорите, е преди всичко, че тук става въпрос за дебат за това дали да свикаме Велико народно събрание. В този парламент не се води дебат за новата конституция. Как да изглежда тя. Което оправдава господин Марешки да не я е чел и да ви е подкрепил, така ли? Ние предлагаме проект за конституция, защото такава е процедурата. Но го правим с пълното съзнание, че българите, когато отидат да гласуват за Велико народно събрание, ще посочат политическите субекти и хората, които вече да изработят и да я приемат. Аз за това ви питам за аргументите, защото от една страна той беше категоричен, че няма да ви подкрепи. Ами с това го от друга страна ви подкрепи без да е чел. Дали той иска Велико народно събрание или не иска? И от трета разбрахме за тази концесия и тръгна разговор в тази посока. Концесия се подготвя доста дълго време. Тя не се прави за един ден, така че според мен това е съвпадение. То е решението за конституцията не беше взето за един ден. Имаше колебания от страна на Воля много. Процедурата за концесията вероятно е вървяла от преди изобщо да има предложение за конституцията. Въпросът е, че разговора, пак повтарям, и с Марешки, и с патриотите беше в рамките на това, искат ли да дадат свръхлегитимност на бъдещото народно събрание, като го направят Велико народно събрание. И той не искаше, но поиска. Това стана той накрая. Се беше обявил против конституционния проект, разбрах. Между другото, в началото. Имате ги тези 127 даже. Да. И за какво ви са, ако няма да имате 160? Ние сме длъжни да предложим всички решения, които могат да помогнат за излизане от политическата нестабилност. Великото народно събрание е инструмент не само да приеме и изработи конституционна реформа, но то е инструмент и за възстановяване на политическия диалог, който очевидно е прекъснат дълбоко, който започва да дълбае в обществото пропаст и хората да се разделят на партия, на идеологически принцип до отгоре до долу. Вие сега виждате ли предпоставки за политически диалог? В това Народно събрание, очевидно, то е скъсан не само между партийния диалог, а и междуинституционалния. Великото народно събрание изисква да бъдат събрани 2/3 от гласовете на народните представители, за да бъдат извършени конституционните промени. Това означава компромиси от всички страни. Ама те ви казаха, че няма да ги направят. И то задължава всички политически сили и всички основни политически субекти да бъдат в... Това е един от начините за разрешаване на политическата криза. Става дума, че няма да се изненадате след 5 месеца, нали така? Ако те не го приемат, то те ще... Всеки ще носи и своята политическа отговорност за това пред избирателите. А защо казвате, ако те казват, че няма да го приемат? Защо трябва да си изчакат 5 месеца, за да се разбере това? Ние се надяваме в дебата да чуем официално техните аргументи и това да бъде отчетено като политически факт. Защото какви намерения има някой едно, ние искаме всеки да гласува за това наше предложение. И след като се гласува, да затворим този въпрос. Защото въпроса за конституционните промени се говори много дълго време. От много различни политически сили, включително и от такива, които сега се обявяват против. Нека да затворим този дебат. Когато след време дойде някой и каже искаме конституционни промени, тогава ще кажем благодарим, обаче ние ги предложихме, вие не ги приехте. Имаше и то ги предложихме терен да направите тия промени, а не конкретни промени. Господин Биков, имаше едно усещане натрупано в последните години по отношение на Борисов, струва ми се, и то е, че той проявява особена чувствителност и гордост, ако щете, по отношение на протести, недоволство, напрежение, искане оставка. И сме го виждали как я подава. Сега какво се промени? Пак повтарям. Факт е, че два пъти Борисов е подал оставка. Втория път, между другото, беше след изборната загуба на президентските избори, без да има и двама души на улицата да протестират. Така че да ни обвиняват, че ние едва ли не се страхуваме от предсрочни избори, та ГЕРБ печели само предсрочни избори. Само първите парламентарни избори, които е спечели от ГЕРБ, са били редовни. Обаче служебно сега не искате. Не искаме, казах защо. Това е причината. Ние в момента много добре осъзнаваме, че натиска, на който биваме подлагане от най-различни страни, от хората, които протестират с чисти сърца, през партийни активисти, които протестират вече в рамките на някаква предизборна кампания, през хора, които са платени от олигарси и подсъдими, до хора, които не протестират. Ние сме подложени на този натиск. Въпросът е, че ако в момента ние подадем оставка, осъзнаваме и виждаме много добре какво ще се случи есента и зимата. Есента и зимата България ще затъне в много тежка икономическа криза. Когато имаме политическа нестабилност и липса на диалог, и липса на терен, върху който да се води диалога,
тази икономическа и политическа криза може да ескалира и в конституционна и така нататък. Затова ние сме готови да пожертваме част от комфорта, спокойствието и така, нормалния начин на управление, за да предпазим обществото, защото имайте предвид, да, има хора, които протестират, има хора, които ни подкрепят. Ние все пак сме първата политическа сила и според сегашните социологически проучвания. Тези хора също имат право на глас. Контраргумента на всичко, което казвате, е по-кратък. И то е, те не искат да подават оставка, защото искат, много е важно кой ще организира изборите. Много е важно кой ще е на глас, вижте, когато изборите, аз слушах и господин Свиленски. Ето и него мога да цитирам. Аз ще ви кажа нещо, което според мен е безспорно. Нито хартиените бюлетини, нито машините гласуват. Гласуват хората. Дали ще го правят с машини или с хартиени бюлетини, те избират. Ние нямаме никакъв проблем да победим БСП и с машини. Изборите в изборната организация участват всички политически сили. В секционните избирателни комисии, за които се твърди, че правят много грешки, аз съм съгласен, че има грешки, според мен огромна част от тези грешки са от некомпетентност. Имайте предвид, че това са хора, които са като всички нормални хора, които вървят по листа. Един път на две години те отиват там и помагат за организирането на изборния процес. Това не са някакви експерти, не е някаква редовна администрация. Ако изборите не са с машини обаче, по някаква възможност, която съществува. Според мен ще реална. Бъдат с машини. Разбира се, изисква се технологично време. Ние сме заявили нашата воля да въведем машини. Моето мнение е, че заедно с машините като резерв трябва да има и хартиени бюлетини, ако се развали машината, ако стане нещо, случва се, да не лишим хората от право на глас. Да имаме резервен вариант. Не виждам с това какво ще фалшифицираме, а иначе по-големият проблем според мен е следен не в машини и в хартия. Ако никой не е съгласен, могат по-големия... да ви кажа, че не са съгласни с резултатите от изборите. Това е друг въпрос. Вижте, големия проблем е подкопаването на доверието в изборния процес. Дали ще е с машини, дали с хартия, няма значение. Когато хората нямат доверие в изборния процес, а ние явно всички работим много усърдно да го подкопаем, тогава приключва и демокрацията. Между другото, в БСП, където хората са от една партия, виждате, че и там вече започнаха да оспорват техните вътрешни избори, че ще ли да са фалшифицирани и така нататък. Аз не знам каква е тяхната организация и какво се прави. Но всеки може да каже каквото се иска. Въпросът е, че когато сме отговорни политически партии, трябва да се държим отговорно, най-вече към изборите, защото без избори няма демокрация. Без доверие в изборите няма демокрация. В четвъртък предстои още един протест с името Велико народно въстание. Нали видяхте какво случи на 2 септември? Сега чух от господин Свиленски, че депутатите им ще бъдат отвън при хората, а не вътре в залата. Вие притеснявате ли се? Аз се притеснявам за дълбочината на разделението в българското общество. Аз не се притеснявам от конкретен протест и от това, че някой излязъл да протестира. Разбира се, неприятните сцени с хвърляне на бомбички по полицаите и след това разпръскване на протеста със сигурност не са приятни за никого. Те са към МВР. Аз ще кажа, че моето мнение е, че МВР се справи перфектно. А да се притесняват ли от проверки на финансовите институции, примерно участниците в протеста? Не. Защото за това по-можете да ми отговорите, отколкото за... Да не се притесняват, както виждате, даже отменихме тези проверки. Аз се притеснявам, че има един инстинкт за народен съд. Не фалшива новина и така нататък. Райна Кабаиванска има право на мнение, това ще ви кажа. И няма нито един политик право да й отнема това право. Всеки защото, има право защото, на мнение, вижте, господин Биков, да. Не може да вкарваме хора в списъци, да им казваме след време как ще ли да искат помилване. Все едно ще ги съдим. Това каза господин Иво Христов, евродепутат от ХВР на Телевица в Европарламент. Ще продължим този разговор. А сега се разделяме тук. До утре, след новините в 18.